Накрая ще веднъж винаги. Само 10 секунди. Време. Не сме ви появява. Алекс! Тихо. Давай, хайде. Мале, Васил, мина доста време. Аз не помня какво става. Мина една година. Последно аз, Алекс и Никол тръгнахме да преследваме невидим, защото Рая ни каза плана му и се спънахме в нещо. Какво? Не помня, сложиха ни капан. Абе, чакай, дай да им се обадим, бе. Аз май съм нямах ни дюне. Дай да им се обадим. Мина много време, откакто ходяхме невидим. Ало? Добре, идваме. Къде да се чакаме? Супер, след 5 минути сме там. Хайде. Минаха 10 минути, ти къде изчезнаха? Как се казвах аз за време? Не си ли ги спомняш, бе? Никой и Алекс. Да. Разгиле. Как сте? Доста добре, вие как сте? Давам сме се виждали. Да. Аз сега се сетих. Това е горичката, в която се върнахме в миналото. Бе. Ето там пък им бяхме. Миналото. Ти още не ми се разбрах, ти го разказвам 100 пъти и ти пак не се Върнахме се в 1961 година. Нещо сте сънували, много жестоко сте се дали. Не, аз се Там, заклещих. където гледахме не видим, може да нещо. Хайде. То още ли продължава с това, ще видим? Да. Откъде знам? Ето тук бяхме, като го видяхме, ние се бяхме скрили там. Кога бе? Да. Ти тогава не беше тук. Хора, Това не е Лина. не видим, не знам на кого е, не знам. Пил бира. Не знам. Ще стоим тук. Кажи, ако има нещо. Добре, Васил, идвай. Добре. Тук последно избяга и после не го видяхме. Но има стъпки. Те са станали 60 и... Чува звук. Чуваш ли? Не. Ето. Да. Ма много ми е странно, през тази една година къде беше не видим, нямаше го никъде. Хора, имаме един въпрос. Хора, ние забравихме през тази една година не видим къде е бил, как ни е такова Не никъде. знам, но може би това е само капан да мислим, че се... Къде е Рая? Къде е другия не видим? Тя е в Италия. Да. Какво беше това другия ми? Аз Те съм нали ги бяха забрал. няколко? Двама бяха. Тук не бях и не беше ли отвлечен? Да. Всичко сякаш Да проверим, може да има нещо. Ама чакайте, стойте бе. Как бях там заловен, после в миналото го видяхме тук, пълтото му 62 години е станало тук и стъпките му намерихме там. Някак просто... Дела му се Това е горичка, която никой не влиза. Никой. Нещо с никой. Защото това не е нашето любимо място. Тук разследваме. Човек естествено, че ще отвлече Здравата някой воля. на място, където Вие, че тук някой живее. Да, може би той живее тук. Кошар може да някак да Има храна и доста неща на хора. Там Тук има има боксови пресен грах ръкавици. хора. Зори се. Може някой ял. И то наскоро. И някой пил нещо. Ами ако това е просто капан, за да ни мисли, че сме се отървали и като се успокоим много да ни нападне. Аз мисля да се махам. То ние не сме ли били успокоени до Нещо сега? много стана. Аз ще остана. На тази петъра 2014. 2014. Ами така видях. Ето сега. Не бе, не дей. Хора, аз ще излезна, вие стоите тук. Ето много те страхне. Не, просто... Хора, Какво? Пак ли това, бе? играта започна. Ето. 1974. И 75 и 74. Да.
Не, Ние се върнахме 1961. Да, бе, сте. Това 61 бе, 75 тук. да, ние бяхме в 61-а. Хора, защо отвърхме този тефтер? Може би това е предизвикало Какво много ти играта. написа? Някой е драскал тук, бе. Ама какво ти написа? Получих съобщение, някой разбрали. Да, какво ти написа? Не разбрах кой. Благодаря ви, че отворихте тази книга за мен. Играта продължава. Пак ли това, бе? Да, пак този. Защо Хайде, го излизай. отворихме, казахме ви. Добре, Айде, па вие всеки път. Хора, разбирате ли, че пак предизвикахме този невидим? Тъмън всичко се успокои и сега какво? Той подказа къде сме. той навсякъде беше ни го казал. А има и няколко. Пак ще ти го е казал, Да. послушай някакъв наркоман, бате. А защо не сме го виждали? Ами къде ако е бил? повече от двама са, ами ако някой ни е шпионирал. Може Рая да е тук. Не, Рая е в Италия, човек. Да, буквално ни пращаше снимки. Няма как. Толкова ли е трудно просто да си купя един зелен екран? Не мисля, че е честно сега. Да отидем там, където намерихме локи-токито в държето. Може да отидем. Това не знам къде е било. Хора, Какво се е случило? най-вероятно от бомбата. Та бомба кога беше? Не са ли ги Миналата махали? година. Не са ли ги махали тия коли? Кой ще занимава да ги маха? О, нещо тук е. Какво е това? Това стъкло е на път да падне в колата. А то И това това. вече е паднало. Това е паднало, какво говори. Някой май си е преспал тук доста добре. Може да не видим. Да. Естествено, че Казах. всички свържи сме види. Пази ли ти бомбата, която стана? Тук стъкла има всякакви. По-добре да не ходим натам, защото ти бак си сандали. Да. Да отидем, ето там беше. Да. Затова не влезнах. Добре. Да, ето тук беше. Едно въже, което ни върна миналото ни било. А само аз не знам какво се случва. Да, не беше. После ще ти обясни. А спомняте ли си, когато като някой имаше сякаш на слушалката от другата страна на локи-токито? Обаче никой не говореше. А сега къде съм? Може би имало три. Ама аз чувствам Ние тотално излишен тук. Сякаш не си излизаш, защото ще ни Не, помогне. бе, Ела бе. Тя ми каза тогава самак. Въпросът е, че не знам къде е въжето и дали това го е нагласил, дали нарочно е спрял да една година да не ни напада, да не може после една година след това да се съберем. Или може просто да е забравил или е умрял. Просто сега може да е друг не види. Те са двама. Еми, Или повече. Те може да са умрали тия двамата, сега някой друг да И също така, защо същия не видим? Какво правеше в 1961? Именно това въже е отишъл просто в бъдещето и видял какво е станало и е нагласил всичко, че ще видим тази Много книга. фантастични филми сте гледали, бе, хора. Това се е случвало. Ти просто не беше тук Да. и не можем да ти докажем. И аз Добре. според мен, и аз съм ял дюнери. Предлагам да излезем вече. Защо тук може да ни помогне, нищо, че няма нищо, но тук видяхме локи-токито. Всичко се навръзва. Не искам пак да се върнем в миналото. Не, нека се върнем. Ако трябва, можем да се върнем. Успяхме да се върнем веднъж, успеем и втори път. Да, аз Ако съм намерим извънземен. въжето, пистолета, където и локи-токитата. Всичко се навръзва. Локи-токитата, когато ги взехме, имаше някой другата линия, която Аз ни тия гледах слушаше. тия филми, бе, хора. Не ги гледаме! Ти не си бил тук, че да знаеш дали е вярно или не, но те са били тук. Нищо Хора, много да са много. нещо тук не ми харесва. Аз предлагам, ще изляза и ще ви чакам отвън. Както винаги ти ще излизаш. Добре, айде. До след малко. Какво беше това? Пале сме. Къде е? Аз много се притеснявам за нея. Чакайте, ще издвъна. Да се отвлече нещо. Ти па винаги най-лошите е цимета. Го няма, момичето, просто спечетява, Няма защото видяла батерия. куче. Или няма хват. Видяла е куче момичето, какво е толкова? Добре, да ходим да я търсим. Вие не знаете ли, че е страх от куче? Хора, хайде да ходим да я търсим. Да Ой. не се знае какво може да стане.